Господин Божинов, доволен ли сте от провеждането на днешното заседание на Общинския съвет? Да, разбира се, съм доволен. Доволен съм, защото хората наистина ще имат удоволствието от това, което искат, това, което желаят. И са мечтали да го направят, това вече бъде факт. Както виждате, тези доклини, които беха и през предния мандат, които анблок се изкарваха от сесиите да не се гласуват, в днешния ден се гласуваха и хората ще могат да си оправят това, което са желали години напред, да си узаконят имоти и къщи. Проблем е, че този мандат, когато видяха, че имаме голям преходен остатък, опозицията, имаше тогава мнозинство, разбира се, гласуваха против приходи. Или ако трябва да се развиват в проценти, от 100% предложени доходи за приходи, те се гласували не повече от 5-6, макс 7%. Което в момента доведе до финансови невъзможности, проблеми в общинския бюджет. Но за, мисля, че следващата година отново ще се справим и общината ще бъде на същото ниво. Защото те се дразиха, че ние има преходни остатък, което означава, че в предните мандати и общинска администрация се е справила перфектно. След като сме имали 1,5 милиона преходен остатък, това означава, че сме работили както трябва. Тези пари, естествено, отиваха за дофинансиране, в дейност чистота, за заплати, за увеличаването на минималната работна заплата. Но, за съжаление, това, което беше в предните години, се надявам в момента да не се случва. По-скоро то не е, за съжаление, с други чувства. Да. Че ще се случват неща, да, които трябва да се случват. Но все пак, днес на няколко пъти господин Пламен Минчев специално отвърля, че се надява, че контролиращи органи ще спрат някои решения на общинския съвет. Естествено, ако ние сме нарушили нещо, ако нещо не е, както е по закон, по членове или не и точки, естествено, че аз за това на всяка сесия съм ги питал, кажете как да го направим. Предложете вие по кой член, по коя точка и коя или не. Но те никога не са вземали отношение, когато е ставало въпрос за съдби на хората в общината. Те винаги се казват, това не е наша работа. А на коя работа? Нали общинския съвет трябва да реши как да се случи дадена докладна? Дори да не е написана правилно от общинска администрация. Те са хората, които трябва да съветват, затова се казва общински съветник, разбира се. То най-добре е общинския съвет съвместно ръка за ръка с общинската администрация да вървят така, че да бъдат от полза за интересите на населението на общината Кулоград. Дарима, вие виждате, че и в момента не вървиме заедно. Тези доклади, които са отхвърлили години наред, днес пак гласуваха против. Ето, абсолютно заедно никога няма да има, но все пак да се търсят верните решения, това е най-доброто. Но нека да помислят за хората. Аз не искам да мислят за мене. Не искам да мислят за себе си. Не искам да мислят единствено за хората. Защото суверен, нашия суверен е населението на общината Павър. Тя не е гласувала доверие. Тя не е избрала. И за съжаление, благодарение на предния мандат на Общинския съвет, трябва да ви кажа, че 2024 година ще бъде много тежка за общината Павърът. Но аз съм уверен и съм сигурен, че ще се справим. Да, желая ви го наистина да се справите, защото населението чака това. Дори да вземем, някакво решение, то ще бъде за една. Говоря за дейност чистота, говоря за такса МПС. Дори да вземем някакво такова решение, то няма да бъде повече от 24-та година. Ние трябва да стабилизираме финансовото положение на общината. Говорите за увеличаването на данъците? Да. Не данъци, такса смет. Говорим такса смет, смет, говоря таксите. И данък МПС. Е, то в цялата страна е това процес. Но аз искам да уверя хората, че това ще бъде само за 24-та година, след което ние пак ще се върнем в нормалното условие. Не може безхаберието, 4-годишно безхаберие на опозицията, която искаше да доведе кмета на община да съкръщава хора,
да оставя хора на улицата и да бягат. Те достатъчно хора излизат от моите, извън общината по-добре. Какво иска да обезодим общината? Да нямаме болници? Да нямаме работни места? Ако това са искали, аз им заявявам, че това няма да се случи. 12 години ме мъчиха и продължава да ме мъчат. Винаги съм успял и пак ще успея. Затова искам да се изведа населението на общината по-добре. Да ми простят, ако мислят, че по този начин ги обиждам или ги натварвам. Но ще бъде само за 24-та година. Няма да бъде 25-та, 6-та, 7-та. Добре. На вечерята на, на Коледа и Нова година все пак трябва малко да се дигне настроението. Надявам се хората да изкарат прекрасно. Защото жителите на общината Павлоград са добронамерени хора, с добри сърца, усмихнати. Дори и в проблемите си, те се усмихват, което ни прави силни. Това им благодаря за доверието и искам само това да знам, че аз, както е било от сега, така ще бъде от сега нататък. Няма да ги изоставя никога и ще бъда да ги заедно с всеки от тях.